Почитаемия гости турнира, министърът на физическото възпитание и спорта господин Свилен Нейков, министър на физическата култура и спорта господин Свилен Нейков, кметът на град Бургас господин Димитър Николов, директор на дирекция контрол и управление на спортната подготовка Петър Зографов, директор контрол и управление на спортивни подготовки господин Петър Заграфов, заместник кметът на град Бургас доктор Лорис Мануелян, началник отдел спорт Бургас госпожа Весела Девиджиева, началник секция спорт Бургас госпожа Весела Девиджиева, пресъдържение на ООД МВР Бургас госпожа Цветелина Рандева, пресъдържение на МВР Бургас госпожа Цветелина Рандева, директор на спортно училище Юрий Гагарин Бургас господин Георги Георгиев, директор на спортивна школа Юрия Гагарин города Бургас Георги Георгиев, заместник директор на спортно училище Юрий Гагарин господин Янчо Павлов, заместник директор на спортивна школа Юрия Гагарин Янчо Павлов, Янчо Патриков, европейски шампион по борба, шампион Европа по борба Янчо Патриков, Армен Назарян, двукратен олимпийски и трикратен световен шампион по борба, госпожа Мария Тодорова, главен съдия на турнира, главен съдия на турнира Мария Тодорова, президент на спортен клуб по художествена гимнастика Олимпия 74 Бургас Петя Монева, слово за откриване на турнира Морски граци 2011 ще произнесе кметът на Бургас господин Димитър Николов. Последните няколко години спортната дейност и спортните мероприятия в Бургас бележат неуверен успех. Именно такива турнири като този показват новото лице и отношение на града към спорта и желанието Бургас да бъде столица на спортната дейност. Този турнир е обещаващ и за това искам специално да благодаря на ръководството на клуб Олимпия 74 за подкрепата и нашата партньорство за подготовката на този турнир. Искам да пожелая на всички участници вдъхновение, много изящество, много грация и красота и нека всички останете с добри спомени за град Бургас. Успех на турнира! Даваме думата и на министъра на физическото възпитание и спорта господин Свилен Нейков. Словото представлява се министър на физическа култура и спорта от Република България Свилен Нейков. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин заместник кмет, официални гости, скъпи състезатели, треньори, приятели, уважаеми олимпийски шампион Армен Назарян, господин Патриков. Много съм щастлив, че днес в град Бургас откриваме турнир и то за такива подрастващи деца, които трябва да следваме техният пример на всички тези треньори, съдийски апарат, които наистина полагат неимоверно усилия, за да може да има спорт. Кметът на град Бургас го показва, че е изключително спортен човек с всички спортни съоръжения и зали, които се намират на територията на град Бургас и това, което се обещава от държавата, е да работим в синхрон и да продължим това, което започна от него. Условията, които предлага Организационния комитет, виждаме, че са изключителни, а това, с което помогна държавата с този турнир е такъв квадрат, който ще бъде предоставен, за да може да се изграждат следващите наши. И така, пожелавам на добър част от турнира, всички, които са подготвени най-добре да победят и на всички тези, които в свободното време могат да намерят време за разходка в красивия град Бургас, да се наслаждават на хубавите приятели.